Добре, сега ще имаме време със Словото. Вярвам, че Бог ще говори на сърцата ни. Амин. Божието Слово идва, за да предизвика сърцата ни. Идва, за да изцели. Идва, за да изгради, да поправи, да възстанови. Амин. Божието Слово има функция, то има назначение за нас, за Божията църква. Както започнахме от начало, беше Словото, всичко почва със Слово. Ние се родихме от Словото. Амин. Идва към нас посланието на живота, на истината и това ни променя. Библията казва, това е новорождение. Така че той има сила. Огромна сила. И така, Матей 9 глава. Говорим за Исус, който дойде в своя си град. Матей 9 глава. Тогава той влезе в една ладия, премина и дойде в своя си град. Че е хубаво, когато човек дойде на своето си място. Не може да си представите колко ми е хубаво, че сега сме на това място. Така имаме време заедно. Много е хубаво човек да е на своето си място. Да знае къде му е мястото и да си е там. Много е хубаво. Исус дойде в своя си град и ето донесоха при него един паралитик, сложен на постелка. И Исус, като видя вярата им, каза на парализирания човек: дерзай или бъди смел, синко, прощава ти си греховете. И ето някои от книжниците си казаха: този богохулства. А Исус, като знаеше мислите им, каза: защо мислите зло в сърцата си? Защото кое е по-лесно да кажа прощава ти си греховете или да кажа стани и ходи? Но за да познаете, че човешкият син има власт на земята да прощава грехове, тогава каза на паралитика: стани, вдигни постелката си и иди от дома си. И той стана и отиде от дома си. А множествата, като видяха това, обзе ги страх и прославиха Бога, който беше дал такава власт на човеците. И като минаваше оттам, Исус видя един човек на име Матей, който седеше в бирничеството, данъчен. Това означава, нали, това не са хора, които пият бира, нали знаете? Това не са някакви рокери. Нали, сега рокерите, хората с едни мотори с дълги бради и пият бира. Нали, Матей не е бил такъв, нали, бирник да пие бира. Той е бил данъчен. Данъчен е бил. И така. И му каза: върви след мене. Каза на данъчния: върви след мене, и той стана и го последва. Алелуя. До тук. Исус е в своето си място. Там, където можеш да бъдеш себе си. Нали? Това е нашето място. Нали? Когато сме от дома, когато сме там, където ни е мястото, тогава можеш да бъдеш себе си и да правиш това, което искаш. Така е, нали? Това, което изразява твоята личност. Приет си, вършиш това, което ти харесва и това, което трябва да вършиш. Нали? Ти си у дома си. И вижте, точно там Исус призовава Матей, който е данъчен. Тук съм написал счетоводител, но той е данъчен. Да, данъчен е. Бог да благослови данъчните, счетоводителите и всички, които се занимават с сметки, да са добри. Защото там стават големи съкатлъци, когато сметките не са наред. Добре. Вижте, там на своето си място Исус, освен че призовава Матей, там призовава Петър и Андрей. Тоест това е място, където той намира апостолите. Учениците. И ги води в пътя, в който те трябва да вървят. И така, кое е това негово място? Айде сега, сещате ли се, кое е неговото място? Това Назарет ли е? Нали? Назарет е неговия град. Зато е наречен Назарянин. Нали? Така, Матей 4 глава, четеме. За да отидем на неговото място, да видите кое е. Предизвиквам ви така. Любопитството ви предизвиквам. Кое е мястото на Исус? Матей 4:11. Тогава дяволът го остави и ето ангели дойдоха и му прислужваха. А като Исус чу, че Йоан бил предаден на властта, се оттегли в Галилея и като напусна Назарет, дойде и се настани в Капернаум край езерото, в Заволоновите и Нефталимовите предели, за да се сбъдне изреченото чрез пророк Исаия, който казва: Заволоновата земя и Нефталимовата земя,
край езерото, отвъд Йордан, езическа Галилея. Народът, който седеше в тъмнина, видя голяма светлина и на онези, които седяха в страна на мрачна сянка, на тях изгря светлина. Алелуя! От тогава Исус започна да проповядва, като казваше: покайте се, защото наближи небесното царство. Точно така, Капернаум. Капернаум е мястото, което е наречено неговия град или в своя си град. А той е израснал в Назарет, е израснал. Е наречен Назарянин. Там Исус се чувства от дома си, там събира апостолите от тази област, там върши големи чудеса и много чудеса. Много от чудесата, които са се случили, велики чудеса, се случват точно в тази област. Защото Исус е на своето си място. Там човек е приет. Съгласни ли сте? Вижте, тази история с паралитика има в трите Евангелия. Нали? Матей, Марко и Лука. Марко и Лука разкриват, че това е Капернаум. Обаче Матей отива малко по-надалече, защото той е данъчен и така влиза малко по-надалече, по-надълбоко. Нали? Данъчните са така... Да няма някой данъчен тук. Ще го благословим, да не се обиди, че така изглежда, че имам нещо против него. И разкрива, нали, че това е неговото място, това е мястото на Исус, това е негова територия. Казва дори своя си територия. Спомните ли си, аз съм ви разказвал едно свидетелство с мой баща, когато сме ходили там да купуваме свещи, имахме една оговорка, те да бъдат с нас, ние да дойдем пред тях и така нататък. Тяхната църква, те в нашата, те нататък. За съжаление се делим на наши и ваши. И тогава един свещеник на заговори, той каза, друго е когато Исус ви има за свой си. Това е различно. И е много прав. Исус отива в своето си място. И вижте, тук е записано, че това е неговото място и там има голяма светлина. Това са акценти или подсказки, за които трябва да мислиме. Исус е там, където обича, там, където е приет, там, където е неговото място. И там има голяма светлина. Там се случват големи неща. Защо? Исус не губи ресурс да се разправя, да убеждава някой кой е. Не се занимава с тези неща. Исус просто върши това, което трябва да върши. Говори истината и освобождава Божията сила. Божията милост, Божията любов. Това е когато говорим за Божията сила. Защо се освобождава Божията сила? Божията любов се вижда в това. За да се изяви любовта на Бога. Когато се освобождава Божията сила, кой идва? Смърт, болести, катастрофи? Не. Идва изцеление, идва възстановяване, идва възкресение, идва свобода. Това всичко говори за любов, говори за светлината на Бога. Голямата светлина. Халелуя. Добре, какво стана с Назарет? Нека да отговорим на този въпрос. Какво стана с Назарет? Назарет чисто технически града на Исус и както казахме, за това той е наречен Назарянин. Там е израснал. Какво обаче се случва там? Евангелието от Йоан, 1 глава, 43 стих казва: на другия ден Исус реши да отиде в Галилея и намери Филип и му каза: ела след мене. А Филип беше от Висаида, от града на Андрей и Петър. Това е областта там. Галилея. Филип намери Натанаил и му каза: намерихме онзи, за когото писа Моисей в закона и за когото писаха пророците, Исус, Йосифовият син, който е от Назарет. Натанаил му каза: от Назарет? Може ли да произлезе нещо добро? Филип му довърна: ела и виж. Значи не е добра славата на Назарет. Това искам да видим всички заедно.
Славата на Назарет не е добра. Явно там морала е нисък. Нали? Сега, примерно, във всеки град, да кажем, има квартали, в които знаем, че там имат лоша репутация. В миналото един такъв квартал във Варна беше Владиславово или Кайсиева градина. Това бяха такива квартали. Нали, сега имам познати, нещата се менят, сега ситуацията е друга, но в миналото те бяха пословечни за това, че там има висока престъпност. И стават кражби, нали, изнасилвания, всякакви такива лоши неща. Назарет беше един град с такава слава. Лоша слава. Опа. С лоша слава. И така. Исус там не се чувства при своите си, отива в Галилея. Странно, нали? Да си при своите си, а пък да си чужд. Защото напусна Назарет и отиде в Галилея. Това не е случайно. При Исус няма случайни неща. Нали? Ядем откъде духа вятъра. От тук духа. Накъде отива на там. И сега ще отида там. Нали? Няма, всичко има някакъв смисъл. Нещо води нещата на там. И вижте, много е важно. В следващия стих, който дойде в сърцето ми, когато това слово минаваше през мене, Исус казва нещо много важно. Моя майка и мои братя са тези, които слушат Божието Слово и го изпълняват. Явно това в Назарет не се е случило. Явно в Назарет е имало нещо друго. И затова Исус е отивал там. Въпреки че чисто технически това е неговия град. Но в последствие се вижда, че неговия град, своя си град е Капернаум, областта Галилея. Там Исус се чувства на мястото си, там в своята си територия. Там може да прави това, което трябва да прави. Да изявява Божиите дела, да прави ученици. Там на повечето от апостолите са от тази област, Галилея, около езерото. Апостолите са от там. Добре, нека да продължим пак. Да прочетем още нещо, защото е интересно. Вижте. Марк 6 глава. 1 стих до 7 четеме. Вярвам, че Господ има нещо да ни каже в тая посока. Няма да подсказвам. Ще стигнем до това, което Той има да ни каже чрез това Слово. Вярвам, че вече Словото започва да работи в нас, да не разкрива нещо. Да не разкрива нещо. Марк 6:1. И той слезе оттам и дойде в своето си родно място. Говорим за Назарет. И учениците му вървяха след него. И като настана събота, започна да получава в синагогата и мнозина, като слушаха, се чудяха и казаха, откъде има този всичко това? И каква е тази мъдрост, която му е дадена и какви са тези велики дела, извършени от ръцете му? И този не е ли дърводелецът, син на Мария, брат на Яков, Йосиф и на Юда и Симон? И сестрите му не са ли тук между нас? И те се съблазняваха в него. А Исус им каза, никой пророк не е без почет, освен в своята си родина, между своите си сродници и своя дом. И не можеше да извърши там никакво велико дело, освен като положи ръце на неколцина болни и ги изцели. И се чудеше на тяхното неверие. Разбираме ли сега каква е обстановката, духовната атмосфера в този град и защо Исус е излязал там? И въпреки това, вижте, въпреки това, Той се връща пак. Въпреки че там има опозиция, Исус пак се връща. Пак иска там, иска да проби там, иска да има спасение там, иска да има изцеление там. Отново се връща, въпреки че те се съблазняват, въпреки че Той знае какво ще се случи, че има опозиция, че хората го презират, не отиват там, където е Той, нали? Когато Исус е ходил някъде, се събирали, имало е събрания, имало е хора. Обаче те не отиват, презират го. Какъв е този? Какви ги говори?
Обаче който отиде, получава. Въпреки това. Били са малцина, но пак са получили. Но вижте как продължава историята. И се чудеше на тяхното неверие. Исус обикаляше околните села и получаваше. Назарет има проблеми. Околните села обаче обикаляше. Вижте, Исус не се отказва. И продължава. И като повика 12, започна да ги изпраща двама по двама и им даде власт над нечистите духове. Но интересно. Струва си малко да разсъждаваме върху това. Има един ниско морален град, в който се проявява неверие, има опозиция. Не го приемат. Нали? Това е една чудесна, в кавички, атмосфера за семето на вяра. Нисък морал и неверие. Чудничко. Невероятна среда. И там Исус, въпреки опозицията, виждаме, че Той работи. Не се отказва, работи. Не спира да служи, ходи в околията, разпраща ученици и вижте, Христовото учение е много важно, работи и в такива условия. Истинското Христово учение работи навсякъде. Много важно. Важно е. Вижте, продължаваме нататък да разсъждаваме върху ситуацията. Тя е важна за нас. Важна е, защото чертае нашата позиция, нашата посока. Християнинът има посока. Каква е нашата посока? Знаете ли, участвам в събития, в които се говори толкова негативно, че имам чувство, че искат да ме убедят да не бъда християнин или да не се занимавам със служение. Просто така негативно се говори. Защо? Защото обстоятелствата влияят на тези хора. А вижте тук какво се случва. Истинското Божие учение, което Исус го носи, вижте, средата не пречи на вътрешното състояние на Исус. Обстоятелствата не пречат на вътрешното състояние на Исус. И Той върши това, което трябва да върши. Разпраща ученици, извършва изцеления. Така ли беше? И прави това, което трябва да прави. Вижте, тук съм записал така, в себе си Исус е бетон. Висока марка. Исус в себе си е бетон. Висока марка. Защото има една дето, като чувъркаш така с клечката и се руши. Не. Висока марка. Корав бетон. И вижте, той е бетон за това кой е, каква е неговата задача, каква е неговата посока. Той е непоклатим, твърд в тая позиция. Независимо какво става. Неговия роден град, това са хората, с които той е израснал. И те застават срещу него. Те го познават. И той ги е познал. Нали? Съгласни ли сме? Те го познават. То с нея ли? Той вика, да бе, аз знам ти кой си. Нали? Той ги вижда, те с които приказват. Но това не пречи. Не пречи на неговото вътрешно състояние. Те го презират. Обаче това не пречи на неговото вътрешно състояние. На неговата вяра. На неговата увереност. Нали? Посоката на Исус винаги е била царството. И нищо не го спря да държи тази посока и да ходи в тази посока. Да изпълни задачата си, нищо не го спря. Добре. Кое ни прави вътре в нас ние да бъдем твърди? Разбираме на къде наводи Словото, нали? Вътре трябва да има бетон. Ние сме като Исус. Нали?
Амин! Трябва да сме като Исус. Кое създава тази вътрешна непоклатима позиция вътре в нас? Кое създава тази вътрешна позиция да бъдем непоклатими? Откровението на Бога в нас. Божието откровение. Това е дълбоко познание. Вижте, това не е просто информация. Това е дълбоко познание, разбиране кой е Бог. Това е откровение за личността на Бог и нещо много важно. Второто. И откровение къде съм аз в личността на Бог. Къде съм аз. Много е важно. О, да, Бог е голям, Бог е добър, ама аз, нали, той не обръща внимание, аз съм никой, аз съм нищо. Познато ли бе? Да, Бог е голям, ама аз съм някъде там, той не ме вижда, не ме забелязва, няма нищо за мене и така нататък. Кой съм аз в Бога? Аз съм възлюбен, аз съм син, аз съм дъщеря. Бог ме обича. Когато дявола погледна към Исус, той атакува кой е той в Бога. Ако си Божий син. Интересно. Нали? Така че е много важно. Тези две посоки в откровението ни за Бога трябва да ги държим здраво и да имаме дълбочина в тях. Амин. Да сме надълбоко. Амин. Вижте, тук съм записал така, ако нямаме откровение, или ние, или аз, нямаме откровение, кой съм аз в Бог? Това е греда. Не знаете кой е греда? Ми влиза топката зад гол линията, ми се удря в гредата и излиза навънка. Нямаме резултат. И тогава обстоятелствата и врага ще ни мачкат. Много е важно да имаме откровение за личността на Бог и къде сме ние там в Бога. Къде сме ние? Това държи Исус непоклатим. Кой е Той? И къде е Бога? Той е абсолютният пример за нас. Абсолютният пример. В Исус имаше атмосфера на вяра, която не се влияеше от околната среда. Атмосфера вътре в нас, която не се влияе от околната среда. Сега много се говори за околната среда, нали? Обаче вътрешното състояние на Исус. Не. Сещам се за един човек от Библията, който имаше откровение за Бога. И Бог много му се радваше. Гледаше го и казваше, то си уникален. Даже отиди се похвали на дявола. Като този, виждал ли си някъде? Няма. Спомняте ли се тази история? Човека се казва Йов. Йов беше човек с откровение за Бога и сам Бог свидетелства за него. Казва, няма друг като него. Я виж, не може човек да има такава обхода пред Бога, такава позиция пред Бога, ако няма откровение. Обаче знаете ли, че откровението на Йов свърши в един момент? Не беше достатъчно. Това е много важно да го разберем, че има ситуация, в която на нас нищо не ни достига. За съжаление, го казвам. Той спря някъде. И се огорчи в себе си. Обстоятелствата му говореха, чувствата му говореха, хората му говореха. Така ли беше? И приятелите му говореха и беше направо. Обаче нещо много важно. Бог не го остави там.
В Бога винаги има надежда, бъдеще, винаги има изход. Бог не го остави там. Не го остави в това състояние. И освен, че всички му говориха, и Бог му проговори. Алелуя! Нашия Бог е Бог, който ни говори. Алелуя! Добре. Това, което най-много ми харесва е, когато разсъждавам върху този случай, е, че Бог видя къде Йов беше недостатъчен и прибави още. Видя го, че спря и той му помогна да продължи. Вижте 38 глава на Йов, първи стих, само чета откази, или ги запишете, или ако искате ги следете с мен, но 38 глава на Йов се казва така, първи стих, тогава Господ отговори на Йов из бурята и каза. Алелуя! Йов беше във вътрешна борба, имаше огорчение, скръб, много неща имаше там. Имаше много говорещи около него, в неговата ситуация. Чувствата му говориха, обстоятелствата му говориха, приятелите му говориха. Но Бог не го остави там. Тогава Господ отговори на Йов из бурята. И вижте как продължава, чета още един отказ от Йов. Само толкова, колкото ме интересува в момента върху това, което разсъждаваме. Йов 42:5. Слушал бях за теб със слушането на ухото си, но сега окото ми те вижда. Затова се отричам от думите си и се кая в пръст и пепел. Уникално. И сега сигурно някакви мрачни мисли влизат във вас. Вижте, това донеси поправление на Йов. Корекция. Корекция. И ако продължим да четем историята, каква сетнина му отреди Бог, как го благослови, защото това беше целта. Йов да продължи напред, да бъде възстановен. Затова Бог дава още. Ако някой някъде е недостатъчен и спре до някъде, бетона се счупи, защото е слаб, Бог прибавя още, по-висока марка, за да може да продължи напред и да влезе в Божиите благословения. Амин. И затова Йов получи още. Защото вижте, когато нямаме здрава основа, няма твърдост вътре в нас. Божието Слово чрез Яков ни говори за едни хора, дето се съмняват и дето така няма да получат нищо от Бога, които са блъскани от вълните. Сещате ли си? Духа един вятър от тук, те тръгват по него. Духа друг вятър, тръгват по него. И той каза, те са като морските вълни. Обаче вижте Исус. Влезе в града, който никой не го приема. Абсолютна среда на неверие и на опозиция, на конфронтация. И въпреки това, той не спря. Имаше изцеление, имаше благовестието, имаше ги учениците, разпраща ги, служи. Амин. Нашия добър пример. Амин. Тук някъде ще свършим за Словото. Два момента, които вярвам идват към нас днес чрез Божието Слово. Единият е, че Исус идва на своето си място и Той там се чувства у дома си и прави това, което трябва да прави. И на мен много ми се иска да осъзнаем, че ние сме Неговото място. Много ми се иска да го осъзнаем. В нас не трябва да има опозиция срещу Исус. Защото, да ви кажа, забелязвам много хора, които са в опозиция на Исус.
Не го приемат такъв какъвто е. О, не, сега Бог няма го това за нас. Нали, обстоятелствата не могат да се променят. Не може да дойде свобода, не може да дойде изцеление, не може да стане това, не може да стане онова, не може. Обаче, като четеме Божието Слово и като гледаме какъв беше Исус, може. И това, което Той правеше, дори като имаше опозиция, продължаваше да го прави. Амин. Да сме Неговата територия. Той се чувствал като у дома си, да върши това, което трябва да върши. И второто нещо е, когато е у дома си, тук в нас да се изгради един бетон, хубава марка, която да не се троши лесно. Амин. И нищо да не може да ни отклони от това, което трябва да сме в Бога. И казахме, че това става чрез откровение. Кой е Бог? Личността на Бог. И къде сме ние в Бога? Амин. И друго много важно нещо, напомням ви за Йов. Бог не се отказа от него. И няма да се откаже от нас, ако някъде сме спряли. Няма да се откаже. Вижте, въпреки че Йов беше в трудна ситуация, той не се отказа от Бога. Той продължаваше да го търси. Искаше. Той гледаше към него, въпреки че беше спрял. Въпреки че беше изчерпан. Това, което имаше като разбиране, беше изчерпано. Обаче той гледаше към него. И Бог отговори. Алелуя. Апостолите учиха така, чули сте за търпението на Йов и за сетнината, която Бог му отреди. Това учат апостолите, не учат друго. Амин. Добре. Искате ли така леко да се влеземе така пак в моление, да се изправиме, така да се раздвижи малко, кръвта ни да се раздвижи, Божия дух да се раздвижи в нас, така да ни благослови, да влезе това разбиране за Божието Слово, колко е важно да бъдем отворени за Исус. Това е Неговото място. Той излезе от там, където беше роден. Където беше израснал, където беше неговия град, където той, живееше много голяма част от живота си, изкара там. И отиде на друго място, поради причина, че там беше приет като Божият син. Беше приет като пророка, изпратен от Бога. Беше приет като Спасителя. И там се случваха големи неща. Исус нямаше излишна борба с неверие, с презрение. Той просто освобождаваше Божието Слово. Освобождаваше Божията сила. И да, ние сме призовани да бъдем такива. Божията църква да бъде наистина Неговото място. Когато идва Той да идва на своето си място, сред своите си. Алелуя. Той пребивава при нас. Нали? Той е на своето си място. Той пребивава, Той обитава. Алелуя. Когато Бог обитава на определено място, Исус каза, това е мое обиталище. Ние ще направим обиталище в такъв, който търси Бога, който се стреми към Бога, и ние с Отец ми ще дойдем и ще го направим обиталище. Това е място, където Бог обитава. И там расте откровението за Бог, разбирането за Бог. Кой е Той? И кои сме ние в Него? И от това се изгражда твърда увереност, която не се поклаща независимо какво става. И когато четеме, примерно, история на християнството, виждаме, че Божиите хора през годините са били много гонени,
Там чуваме за разни лъвове, арени, палежи и какво ли не. И тези хора стават непоклатими, не могат да бъдат пречупени, защото в тях има дълбоко откровение. Кой е Бог? И кои са те в Него? Алелуя! Татко, благослави сърцата ни в този момент сега. Нека във всяко едно сърце, в нас, да расте откровението за Теб. Кой си? Колко голям си? Колко превъзходен си? Колко добър си? И кои сме или къде сме ние в Тебе? Кои сме ние в Тебе и къде сме в Тебе, Татко? Благослави ни в това. Святи Дух, благослави сърцата ни. Да сме надълбоко, не на плитко. Да бъдем църква, която ходи надълбоко с Бог. Която е близко до сърцето Му. Която е близко до сърцето Му и чува Неговото сърце. Гласа на Неговото сърце. Благослови ни, Татко, да бъдем такава църква. Да чуваме Твоето сърце. Да бъдем близо до Теб. С дълбоко откровение. С дълбоко разбиране. Дълбоко познание за Теб. Святи Дух, там ни води. Святи Дух, там ни учи. Разкривай ни тези дълбочини. Докато го казах, видях просто една картина с един водолаз, който влиза надълбоко и се очудва от това, което вижда в дълбокото. Да, Татко, в Тебе има невероятни неща, дълбочини, които имаме нужда да достигнем. Имаме нужда да знаем. Имаме нужда да вкусиме. Благослави ни, Татко, в Теб. Благослави ни, Господи. Нека в сърцата ни има истинско посвещение, истинско предаване към Теб, живия Бог. Да няма повърхностни неща, фалшиви неща, но да бъдем истински. Времето е такова, че имаме нужда, Татко, да сме истински. Не можем да си играем на паради, на представления или на нещо друго. Имаме нужда да сме истински пред Тебе, Татко, да сме близо до Тебе, Татко. Затова благослави ни в това. В тези размирни, трудни времена, които навлизаме, които идват върху лицето на целия свят, имаме нужда да бъдем истински, да бъдем близо до Тебе, дълбоко в Тебе.